мили деца, скъпи колеги! Дойде денят за сбогуване с основното училище. През изминалите 7 години всички заедно се изкачвахме по трудните стъпала на училищната стълба на знанието. Докато бяхме около тях, нашите деца, те се научиха да четат, пишат, смятат, да решават успешно не само задачи от учебния материал, но и житейски проблеми, да изграждат приятелства, да бъдат учтиви, отговорни и съпричастни. Скъпи седмокласници, днес за последен път прекрачвате прага на родното училище. Завършва общият ни път. Имахме както своите успехи, така и своите тревоги. Сблъскахме се с проблеми и трудности, но ги решавахме с грижа, любов и подкрепа. И успяхме. Гордеем се с вас, скъпи деца. Гордея се с вас, уважаеми колеги. Благодаря ви за подкрепата, мили родители. Казват, че трябва да помним доброто. Само времето има власт да придава или отнема смисъл на това, което е било. Нека то отсъди справедливо и подреди спомените ни. Спомени, от които да се учим, в които да се скрием при нужда, които да ни усмихнат в тежки моменти и изправят след поредната житейска буря. Нашите общи спомени. Колкото и да се опитваме да скрием чувствата си, настъпи краят на важен етап от съвместният ни живот. Каквото и да бъде казано, както и да бъде изречено, всеки от нас дълбоко се вълнува. Днес се разделяме, но вие отваряте нова страница, поемате в нова посока. Пожелавам ви да я изминете с мъдрост и достоинство. Развивайте способностите си, които всеки от вас носи. Опитайте се да дадете най-доброто от себе си, защото от това се нуждаем ние, вие и светът. Нека наученото тук бъде пътеводна звезда за правилната ви посока. Уважаеми колеги, всички раздадени награди, медали и грамоти през годините, усмивките и удовлетвореността в очите на децата, гордостта на родителите са поредното доказателство за вашия професионализъм в образователното дело, постоянство във възпитанието на учениците и доказани човешки и морални качества. Мили родители, приемете моите благодарности за това, че бяхте винаги до своите деца, че ги окриляхте и окуражавахте и в най-трудните моменти. Благодарим ви за безценната помощ, която ни оказвахте през всичките тези години. А вие, скъпи деца, дързайте! Младостта е най-красивият недостатък и най-могъщото предимство. Превърнете го в двигател на живота си, на добър път, приятели. Запазете любопитството и любознателността си. Поставите си все по-високи цели и ги преследвайте безотказно. Съхранете изградените приятелства и създавайте нови. Уважавайте и ценете новите си учители. Но и не забравяйте старите. Те са тук, вярват във вас и ви обичат. На добър час!